Много обичам вицове, анекдоти, смятам, че те са фолклор. И всъщност това, което ще ви прочета, аз нарочно го извадих от книгата, защото то е разработка на един виц. Вие, разбира се, ще го познаете. Сега ще ви го прочета. Той е без заглавие и седи отвънка. Някога влизаше в първия вариант. Така. Жабата много си отваряла устата по време на разговор и като тръгнали един животните да се фотографират, специално я предупредили. И да не вземеш да се разквакаш пред обектива. С тая твоя голяма уста ще ни развали снимката. Няма, рекла тя. Стига да не ме разсмее някой. Внимавай, каже ли фотографът. Готово? Ти ще речеш конфитюр. Ясно? Разбах. Квак. През целия път си повтаряла каквото трябвало да каже, та устата й да изглежда по-малка, а като стигнала в ателието, фотографът подредил животните по височина. Слоната и жирафата отзад, пред тях мечката, маймуните, прасето. Най-отпред на едно столче жабата. Щом светнал прожекторът обаче, тя мигом забравила всичко. Ами сега, уплашила се, беше нещо за ядене, нещо сладко за мазане, какво беше? Готови, предупредил фотографът и си пъхнал главата зад апарата. Мармалад! Изкрещяла радостно жабата и се засмяла. Както се казва, грешка на езика. Можете да си представите обаче каква снимка се е получила. Най-отпред се виждала устата на жабата, зад нея жабата, а зад жабата, ако изобщо останало място за една маймунска опашка и част от хобота на слона. Крайчето с форма на пръст. Конфитюр.